Може ли да кажете няколко думи за мисията, която изпълниха момчетата, колко от тях още са там, колко са се завърнали и да направите обобщение на всичко свършено до тук? Здравейте, днес посрещаме втората група от нашия модул, който беше предварително предислоциран в Гърция и по-специално в Солун. Това е инициатива на Европейската комисия, в която ние участваме за втора поредна година. Така че днес се прибират 20 пожарникари. Също така остават на терен още 50, които изпратихме допълнително. Те ще се приберат най-вероятно на 5 в събота. Те остават на остров Корфу да продължат да подпомагат колегите от Гърция. Бих желал да благодаря на всички колеги, които бяха там, т.е. на колегите, които днес посрещаме, за това, че те представяха на изключително ниво България. Да се знае, че ние имаме изключително подготвени пожарникари и сме способни да подпомагаме други държави. Благодарности и за тяхните семейства, за това, че те проявяват разбиране толкова дълго време да отсъстват от вкъщи и да им пожелавам много здраве. Предлагам сега въпросите вече да са към тях. Да. Момчета, каква е ситуацията в Гърция? По-тежко ли от предните години, ако някой от вас е бил? Аз лично бях през миналата година отново по същата програма на Европейската комисия за предварително изпращане на сили в Република Гърция. Ситуацията всяка година си е тежка сама по себе си. В момента, специално в нашата област, в областта на Солун, ситуацията беше сравнително спокойна. В южната част на Гърция, както вие знаете, беше малко по-натоварено. Участвахме в погасяването и ликвидирането на 4 пожара съвместно с колегите от Гърция. Пожарите бяха обхванали предимно ниска растителност, маслинови насаждения. Колегите от гръцка страна реагираха изключително бързо и съвместно успяхме да ги потушим на време, без да нанесат големи поражения. Синхронът беше изключително добър. Факта, че бяхме работили преди това с тях, оказа отново много добро влияние върху гръцката екипа. Имаше и много колеги, които бяха за първи път, но това, че както гръцките колеги, така и нашите колеги са подготвени за действия при подобен тип пожари, доведе до едно много бърза стиковка и много добра работа между различните екипи. Може ли да сравните нивото на българската служба с гръцката? И двете служби са изключително добре подготвени, казвам го отново, както нашите пожарникари, така и гръцките пожарникари. Така че не мога да правя сравнение, всички са достатъчно добре подготвени за справяне с подобен тип ситуации. Петър Петров. От Пловдив, началник на сектор СОД. Тук бях в качеството си на ръководител на втората група, предварително предисоцирана. Работата с гръцките колеги беше изключително интересна. Много бързо успехме да се стиковаме с тях. При тях ситуацията наистина е много сериозна, но справят се. Ние успяхме да им помогнем. Смятам, че се представихме на ниво и достойно представихме както България, така и българските общани. Първи път ли бяхте? Аз съм от Шумен, началник на група пожарогасене в Шумен. Имаме колеги от Перник, Пазарджик, Пловдив, София. А може ли да кажете гръцките пожарникари, колко имаха нужда от помощ? Появиха се тук, тези информатори са много уморени, конфузени. За ролята на вашата помощ трябва да е? Изключително тежка обстановката при тях, така че имаха нужда от помощ колегите, но всичко вече е наред. Само видите ли чужденци?